мозайка ежемесечно ще излиза и през новата 1983 година. Бех поканен Кеворкан във всяка неделя, която беше наистина, тогава беше много вълнуваща това. И след това слизам аз след предаването, скачам се на трамвая и гледам всички хора. Всички хора ме заглеждат. И аз викам, те кога гледаха? Викам, сигурно са ме гледали по телевизията. Викам, кога гледаха в предаването, кога се качиха в трамвая. И после се сещам, защото на времето, аз се сещам сега от лампите, на времето камерите бяха много слабо чувствителни и палеха едни огромни, които печат направо и слагаха по много грим. Ами те ме бяха гримирали, затова и аз не съм се разгримирал. Те говорят верни работи, затова са смешници. В тяхно присъствие светът е шарен, ведър, добър и малко тъжен. Последното и заради времето. Принципно, което минава, но някак ги заобикаля. Според останалите, това е причината да съхранят детето в себе си и ведростта си и да са щастливи. Според тях обаче, щастието е въпрос на характер. В компанията им научаваш много. За живота, за циганите, за хората. Дори може и да се научиш и да ги обичаш. Всички заедно. Нещо, което мъчно се отдава на човеците сега. Те обаче са намерили приложна формула чрез хляб и зрелища. Последното не е само заглавие на филм, а принципна философия, от която всъщност се замисляш за още по-фундаменталните неща. Като това, дали въобще си струва да се култивираме взаимно, какво лошо има в пъстротата, ако си естествен и щастлив. И доколко общността всъщност те прави такъв какъвто си и какво взема. И може ли да си народ, ако не си общност? Все едни такива въпроси, от които обикновенно се слънчасва в търсенето на правилните или поне работещи отговори. Те имат отговори за повечето. При това запомнящи се. Също като дуото, което ни навести. Макар че са трио, но Чарли като по правило заобиколи градеца К. Джони и Джеки обаче му се посветиха през Шипковата къща, където ни подариха един незабравим четвъртък. За тези, които го видяха. За останалите остава утешението, че могат да наваксват с близнашката им книга, опестена от към хартия и прекалено щедра от към бисери, смях, мъдрост и история. Дано, ама надали и наобратно. И понеже най-същественото е невидимо за очите, забивам и пръста си тук, в поредната доза невидян. Пък който каквото. Винаги съм се удивявала, Джони. Как така го правите? Да говорите с толкова много ведрина, ама за най-тъжните неща в живота ни. Защо с ведрина? Ние си говорим за нас нормално, а другите, ако говорят по друг начин, това си е техен проблем. Какво значи за тъжните неща? В живота поначало, те ако няма тъжни неща, няма да има и весели. Ама вие така му гледате, така някакси... Аз сега ще кажа, поне наскоро стана дума, във Виена показвахме филма "Хляб и зрелища", нали, и там ни питаха, чакайте, защо, колко е жестоко, колко е тежко положение въобще за цигани, как... Викам, виждам, така е, това е проверено. Само, че искам да ви кажа, че един циганин за една седмица се радва повече, отколкото за един немски чиновник за една година. Така е много вярно. Така е. На какво да се зарадва немският чиновник? Всичко заплатата му заплата, парите му пари, каквото иска отида да си намери в магазините, живота му уреден, няма за какво да се ядосва, за какво да се зарадва. Няма за какво. А циганина той иска да си намери една бутилка ракия и радост голяма. Значи ние имаме за какво да им завиждаме. Ако мен питаш, да. Защото все пак, аз мисля, за мен ще ме пита какъв смисъл има филма. Сега ние като правим филми с Джони и Чарли, никога не сме, като почваме някакъв филм, никога не сме мислили какъв смисъл ще има това, какво ще е посланието. Ние искаме да е интересно и да е човешко и тъна, като е хубав филм, е интересен човешки, те с посланията си мисли. Те ще намери и после ние ще го използваме и ще го казваме. Но мисълта ми е такава, че от филма мисля, че се разбира, че щастието не е въпрос на имане и нямане, а въпрос на характер. Има и друго от филма, че всъщност Господ има много кошари. Да. И във всяка кошара можеш да намериш... Той имам предвид за религиите. Да? За религиите, да. Което е много хубаво, защото пък
човечеството познава толкова борби и войни с религии, а и всяка религия как се... Например, нашата християнска религия с много трупове е дошла в България, е станала. Защото не всички се съгласявали. Те си били езичници и изведнъж партията назначава, трябва да бъдеш от нашата идеология, не може от друга. И пък най-големия враг е от друга идеология, ако е. Не без идеология, а от друга. Това комунистите, де-факто, фактически, те работеха на принципа на религията. Те избраха ритуали по подобие на това. Направиха си светци, балсамираха ги, консервираха ги. Да. Вашата книга е истории с сексуален и политически характер. Кои истории са по-забавни? Тези с политическия характер или сексуалните? И от кои зависи от случая. Може да научим повече. Ако е лошо разказано и сексуалния характер една история не е интересна. От мадамата зависи все пак. Да, ама тя на книгата не се вижда. А хора на софийските, как беше? Хора на софийските учителки, да, как възприемат книгата ви? Те повечето не са живи. Те не са живи повечето. Ние все по-малко и по-малко живи приятели имаме. Да. Добре, да попитам, Джони, как се чувствате всъщност това е родния град на баща ви? Да. Тук баща ви е оставил дири в Шипковата къща, тъй като доколкото знам, той е правил и витражите. Рядко идвате тук. Рядко идвам, защото ние нямаме и роднини. И баща ми е останал сирак много рано. И роднините му са разграбили имуществото, така че няма нито нещо материално да има, което е останало от това, само спомени. И той после не е бил казълнак. 16-17 годишен отива войник и 3 години войник и след това идва в София да учи и после в Мюнхен и оттам в България седи главно в София. И от време на време идва в казълнак. Да. Как се отразява това изтръгване на корените ни на сегашната ни култура, примерно? Вие като едни нейни ветерани. Ами аз искам да ви обясня как ние искаме да изтръгнем корените на циганите, на тяхната култура. Защото те си имат собствена култура, искат да живеят по един начин, не като нас. Например, те не искат да се блъскат в високи операции, това им се струва, че е нещо пагубно. А ние сме готови да сме бройлери, да живеем като много на един куп. Те искат малка къщичка, но да е на земята, да е до вода, да може да си запалят огън. И тия тяхни корени ние искаме да им ги изтръгнем и да им ги наложиме. Както американците отидат в арабска страна и искат да ги накарат да живеят по американски мът. Те имат хилядолетна традиция на някакъв начин на живот. Но всеки счита своя начин за живот на най-правилния. А Айнщайн казва какво е здравия разум. Здравия разум, това са всички предразсъдъци, които си получил до 18 годишна възраст. И ние искаме нашите предразсъдъци да ги наложим и на други националности и други етноси, които пък имат насъдени други предразсъдъци. И това е цялата работа. Значи, нашия шанс с Джони е това, че тези предразсъдъци до 18 годишна възраст. Но той е толкова отдавна, че вече сме ги забрали. И може да си правим. И вече може да си... остава много дълбоко. Знам. Сега разбирам, т.е. по-добре да оставим циганията на циганите, да си живеят с нещо, защото всъщност е по-полезно за всички ни, вместо да ги превръщаме в едни култивирани хора. Какъв е начинът? Не, има някакъв начин, аз не го знам какъв е, но не се прави нищо. Първо трябва да има предприятия, където те евентуално да могат да работят. При комунизма им създаваха работа, макар и никаква. Имаше и много ръчен труд тогава, но и някъде ги вземат в завода, уж пазач, уж нещо да пренесе от това онова. Много ги бяха ангажирали и освен това по партийна линия контрол на всеки човек, както си беше. Сега са оставени безконтролно, нищо пък по някакъв начин не им се осигурява работа. Защото ако има работа, те ще работят. Аз имам, под мене живее един приятел, Георги Сараиванов. Баща му е бил дълги години фабрикант до 9 септември в Сливен. И баща му казва, че най-добрите му работници са били цигани.
съвестни, всичко, няма нищо да направят някаква такава геволия. И това е, значи, като има работа и има кой да ги ръководи, защото и това си е много важно, работят като всички други хора. Какво трябва да прихванем от циганите, за да можем... Какво да прихванем от циганите, за да заживеем някакси заедно по-добре? Защото този филм на практика е един крясък такъв. Вижте ни! Циганите имат, което е най-важно, те имат общност. Ние нямаме общност. Ако отиде един циганин в Германия и намери работа и живее с още двама цигани в една стаичка, ще викне още един роднина да станат 4 души в една стаичка, но да му намери и на него работа. Българина няма да го направи това. Ние нямаме общност. Ние имаме държава, но общност няма, което да си помагаме много един на друг. Това е вече поизчезнало. Има доста... Отделни приятелства. Аз по друга тема. Че поначало има много причини за тази неприязън, която има между цигани и българи. Много причини. Но има две основни. Едната от тези причини е, че едната причина е, че държавата ни е много бедна. Както казва Джони, трагедията на българските цигани е не, че са цигани, че са български цигани. Много бедна държава. Ако бяхме малко по-богати, имаме вмешан по някакъв начин малко така. И втората, едното е, че е бедна държавата, а второто е, че няма държава. Това са двете основни причини. Ако те се така променят, вече има шанс вече да се получи нещо. Но само, че шансовете не са много големи, както виждаш. В смисъл, не са много големи в близко бъдеще. По принцип ще са... Как искате да ви запомнят тези след това? Смисъл, моето поколение и поколението на тях, на 30 годишните? Аз не съм мислил как искат да ме запомнят. Въобще не се интересувам. Както ни запомнят, така пък със сигурност е, че въобще няма да ни помнят и живота си продължава. И това е. Едни хора си изживяват живота, други продължават и това е. Някои много големи остават някакви неща. Малки ли сте? Ние сме вече нищо няма да остане от нас. Нищо няма да остане от нас. Добре. Кое ви прави тъжни и кое ви радва в живота сега? Очевидно двамата така сте си като скачени съдове, отколко повече от 35 години, нали? Не сме ги броили. Там някъде. Толкова, да. Кое натъжава Джеки Стоев и кое го радва? Кое ви натъжава и кое ви радва? Никога не съм правил статистика. Защото много се смеят хората на това, което говорите, на това, което пишете. Да. Защото казваме истината. Тя смешна ли е? Тя е смешна. Много е смешно, да. И някой път неотдавна майка ми бяха събират с приятелки нещо на времето и аз кажа нещо верно, тя не му обръщате внимание, той е смешник. Да. И вие ли мислите така? За какво всъщност тъгува Джеки Стоев? Защото вие изглеждате май по-тъжния. Аз? Да, в двойката. Вие сте така. Той пристигна днес, аз пристигнах вчера. Още София му се е отразил. Аз тук ще го кажа. Тук какво съм казал, че докато човечеството се състои от хора, не виждам как се оправим. Това é причината. Xingando em lagoa, você que ouve, eu caio de bossas, eu sou quem eu sou, eu saio da fossa, xingando em lagoa, você que ouve não fala, você que olha e não vê, vou lhe dar uma pala. A boca da piroca do gasolina.